не мога аз да виждам. Аз съм такива така ще не нямам хоцпе, да. Е, можеш едно. И а, четири. Нямам, нямам четири. Четири не мога. Много си зле. Четири не можеш. Четири можеш и като това го хочу. Едно и четири. Айде. Аз ако имах чифтове, ще така се радвам.